Зора, село Ябълково, община Кюстендил. Първокапската група е създадена през 1956 година. В последните години тя е възродена от група младежи, която в момента наброява над 120 човека. В нея участват както традиционните силовокали, така и персонажи като младоженци, кумове, матове, мечка смърка, традиционния въздухо и много други. Носители на много награди, спечелени с премислените си изяви. На 29 януари на Международния фестивал Поезни, както и на награда за да ни каже благословията на дома. Скочи Боже, да помози, къде път пътувахме, тръгвахме, да намерихме този добър домакин и тази добра домакиня, да ни дарува с големата си личиня. Дарувай ги и ти, Боже, трълом овци, трълом кози, бели амбари, пули с жито, градини, пули с ябълки, от говеда, да нема къде да се разбиеш. Колко влеки си тази кухня, колко щечи си тази кухня, колко клинчи си тази кухня, колко маслинчи си тази кухня. Кажете, дели амин! Тук имаме и младо семейство. Елате. Дарувай ги. Както е съдена ябълката, безстарили и засмени. Както са здрави орехите, да бъде здраво от вашето семейство. Не запомнете едно, както е лютно кръв, така ще бъде и лют живота. Както е здравата ни бъде.
отвори своите живота ми. Ако Боже има много пчели, дай Боже, вие така се множите. Обичайте се, здрави от себе си, уважавайте. Дори. Юз Баширо! Добре заварили стопани, да сте живи, да сте здрави, зло да ви забрави. Довел съм те оболюк звончари, лошо да изгонят и у млади, и у стари. Болюк Баширо, както Лани дойде и изгони цялото зло, така и тая година, дай Боже да го гониш. А я ще дадем един дар от сърце на групата. Нов брат, нов джамалар. Днес е Василов ден. Имаме си една булка. Завредила, дали нема баш на Василов ден да стане чудото? Хоп! Еле. Баш на Василов ден май Василчо, че се роди. Леле. Къде хубавата бе, Гарас? Иде! Апа е как? Извинявам се, само да попитам, имаш и здравни осигуровки? Не съм! Платила ли си за екип? Ще се роди здраво и силно детенце! Айде! Платено? Проблеми няма. Прасенци има ли печено? Айде! Живо и здраво! Настави ударил грабо, унучето да може да си гледа. А я сега да нагазиш и бабата, че нещо от тия сериали мързалива ми е станала. Ама само леко я гази, че унуче има да гледа. Та година едно, до година две. Не моя тръгне да случи да метем. А сега да направим едно кюстендилско кръстно хоро, че днеска е празник. За да подкрепите групата от село Ябълково, община Кюстендил, изпратете СМС на номер 1915 с текст Сурова 105.
групата от село Ябълково, изпратете СМС на номер 1915 с текст Сурова 105. Изпратим с аплодисменти суровакарската група при Народно читалище Зора, село Ябълково, община Кюстендил. Благодарим за участието на суровакарска група от Ябълково. Ако сте за вашата група бъдали, изпратете СМС на номер 1915 Сурова 105. СМС на номер 1915 текст Сурова 105.